Трябва да заснем още с локации. Не сред такива се мотаем улици. Айде, последен опит да заснема себе си. Това е един град, в който никога няма да живее. Наистина никога. Просто ужасно. Едни истерични тълпи пъплещи навсякъде. Ама не е весело. Да. И нещастни колици, опитващи се да прехвъркнат. Да. Добре, че най-сетне стигнахме до Пантеона. Марка Грипа! Това направим. И другото обелискче. Щоме с иероглифи, значи е крадено от Египет. Наистина е внушителен. Дори след като сме виждали толкова много установки, аз си го представях много по-малък. А то е нещо смайващо по размери. О, Боже! Това е нещо наистина грандиозно. Това е смайваща постройка от истинския античен Рим. Не, то е църква. Не е музей. Важи колко много български групи. Снимането е забранено. Така не. Забранено ли? Тогава на бърза ръка. Ето пари не давам, че е забранено, честно казано. Това е един грандиозен купол. Боже мили, аз никога не съм си го представил толкова голям. Според мен това е поне толкова голямо, колкото на Свети Петър. По-ниско. И това изглежда по-голям. Може би да. Но всичко е с колосални размери. Аз съм си го представил далеч по-малко, като едно... незначителна църквичка. Аз не я виждам. А то е постройка с гигантски размери. Le rogamos silencio. Gracias. Сега имаме един кофраж огромен, аз ще ви покажа после на интереса, който е от дърво. След това се така да речем римските дом, който
бетона да смята да не изляза. Ларата, говорим за пуцоланата, която е петелта, булгарична петел. Него се назад орешка, огромно количество тясна, защото сгребне, не каквото искате, червототица. Там, където е гладката част, е най-тънката част на кухнята. Ма никога свят няма идеално телевизори на пантона на 43 метра и 30 сантиметра за дължината от портата до края до иконата на Света Богородица, 43 метра и 30 сантиметра. 33 метра и 30 сантиметра е диаметъра на кухнята. Една уникална стая. Когато на Микеланджело, вчера ние вършаме от всички добави да рекат, на Микеланджело, трябва да река да направим кукола. Микеланджело не има ясна честа. Само той е, да. Микеланджело за пантона наблюдава отгоре кукола. След това се опитва да направи дуета и след това се тръгва да свърши. Domenico della Porta, capo fontana, lo dice Thomas Leclerc, questo stesso